Здравейте на всички, аз съм Maltanks и в следващите минути ще ви представя новата механична клавиатура на CM Storm Quickfire XTI, която първото нещо, което ми прави впечатление, че изглежда супер изчистена, но в общи линии в времето на това видео първо ще видим какво има в самата кутия, а в последствие ще ви пусна клавиатурата към компютъра, за да видите и красотите, които предлага тя. По принцип Quickfire XTI се предлага за Европа в 3, също е така изглежда кутията от другата страна, с 3 различни свича, това са син, кафяв и червен. Тази, която ще разглеждаме тук днес е с кафявия свич, което мен изключително много ме кефи, защото аз съм привърженик на по принцип червените свичове, но кафявите също се доближават много до червения свич, така че ще ми е интересно да видя какво представляват. Отваряме кутийката, виждате как. Уоу, много добре. Тук е прибрана клавиатурата в една такава комплектовка. Много яко. Чакайте сега да видим какво друго имаме обаче в кутията. Преди да се откажем тотално от нея, имаме естествено някаква книжка, която най-вероятно ни показва. Да, между другото това, което също е много яко, че клавиатурата Quickfire XTI не изисква абсолютно никакви драйвери. Всички начини на светене, всички макрота, всички неща се запомнят на паметта на клавиатурата. Тоест на вас не ви трябва никакви драйвери да инсталирате и ако пътувате някъде и отидете на някой турнир и си носите клавиатурата, то не ви трябва да инсталирате някакви драйвери, да се чудите какво става. Аз тук разглобих цялото това нещо и мисля, че извадих абсолютно всичко от кутията. Така че това е, което имаме в кутията, това е допълнителното нещо, това е и самата клавиатура. Да видим какво точно допълнително са ни дали от CM Storm към стандартния комплект на Quickfire XTI. Имаме USB кабел, посредством който клавиатурата се свърза с вашия компютър, естествено, като кабел е оплетен, което е много важно за мен, особено и за хората, които имат животни, да не бъдат изядени. Кабел е много здрав, с оплетен, в смисъл оплетен е самия кабел и е дълъг около 1 метър и половина. Така, това е кабела. Това е устройството, с което вадиме свичовете. По-късно във видеото ще го видим, когато включим самата клавиатура към компютъра. И от CM Storm са ни дали и един keycap, който е с логото на Cooler Master. Но да видим самото бебче, уважаеми зрители. Беболинчето, именно Quickfire XTI, новата клавиатурка на CM Storm. Сега, както казах, изключително изчистена. Аз много харесвам клавиатури, които са изчистени от гледна точка на това, че нямат някакви макробутони, нямат някакви мултимедийни бутони. Също така е пълна клавиатура, т.е. не е тенки или с фактор, имаме си и numpad. Виждате наистина колко е изчистена клавиатурата и да погледнем отзад с какво разполагаме. Имаме две такива кръчета от двете страни, имаме 4 гуми тук и тук и тук по средата се включва USB кабела, който може да се вкарва и изкарва, което е супер яко. Това е клавиатурата, преди да я включим по този начин изглежда, преди да я включим към компютъра. Клавиатурата разполага с 35 различни цвята на светене, като и различни модове, но това ще стане, т.е. това ще го видим, когато включим клавиатурата към компютъра. Така че нека да го направим това и да продължим с ефектите на това бебче. Ето, че включихме вече нашата клавиатура към компютъра. Както казах, не е нужно да включвате абсолютно никакви драйвери. Нещо, което е важно да ви обърна внимание още преди да съм започнал с демонстрацията, е това, че клавиатурата няма хрома подсветка. Т.е. не може да избирате абсолютно всички цветове, които искате. Написано е в описанията, че поддържа до 35 цвята, като реално имат няколко мода на светене и не може да бъде абсолютно програмирана така, че да свети в абсолютно всички цветове. Тоест имате някакви вградени начини на светене и те не са безкрайни. Това искам да кажа. Веднага нещо, което ми прави впечатление, тъй като по-рано ви споделих, че се радвам за това, че няма мултимедийни бутони. Тук имате такива бутони, които може да използвате с натискането на FM ключа, така че от CM Storm са помислили за това. Виждате тук от 1 до 4 копчета, които са различните профили, т.е. може да си направите различни профили на светене, след което може да ги сменяте от тук автоматично. Настройването на макротата пак става с натискане на FM бутона, като от F9 до
пауз бутона имате, виждате различните модове и различните настройки, които може да използвате за макробутоните. Пак казвам, всичките неща се запомнят на клавиатурата и не е нужно да инсталирате допълнителен софтуер. От F5 до F8, пак посредством FN бутона можете да настроите за това каква да е repeat rate при натискане на клавиатурата. Може да го направите изключително бърз или може да го намалите изключително много. И последното, но може би така най-ефектният момент е настройването на различните видове подсветки. То се случва с бутоните F1, F2 и F3, като F4 служи за заключване на Windows бутона по време на игри, изключително удобно. Да видим сега какви различни подсветки имаме. Казано е в описанията, че с F1 използваме, мисля, че сините, не, по-скоро червените цветове, като с F2 мисля, че да, отиваме в сините гами, по-тъмната гама. Като с F3 имаме различни модове. Виждате, в момента е пуснат мода, в който когато натиснем някакво копче, то светва и в последствие угасва. Имаме друг мод, който е да светва, т.е. нищо... всъщност това е пак същия мод. Чакайте. Какво друго имаме? Имаме да свети напълно. Предпоследния беше да не свети. Тоест, ако искате, може да си изключите. Ако ви пречи поради някаква причина това, че свети, можете да го изключите. Имате естествено пълното светене, без премигване, без така наречения дишащ ефект и дишащия ефект, който е изключително приятен. Пак казвам, имайте в предвид, че подсветката на клавиатурата не е абсолютно пълна, т.е. не е 16,8 милиона цвята, ами от SiemStorm казва, че горе-долу 35 цвята може да покриете с различните модове, които имате. Видяхте, че не са чак толкова много. А сега това, което мисля да направя, е да ви покажа как изглежда кафявия switch. Като извадиме някои от бутоните, да видите как са изработили SiemStorm самата клавиатурка. Мисля, че ще е интересно за вас. Ще махнем повече бутончета. През това време, между другото, ще ви споделя нещо друго интересно, което ми направи впечатление, докато включвах клавиатурата. Поначално ви показах отзад, че кабела може да се включи само в посредата, т.е. да излиза само от тук, както виждате, но всъщност не е така. Кабела може да се прокара така, че да излиза от едната или от другата страна. Така че това е също значително удобство, т.е. ако имате тук някакви неща или я допрете до нещо, не е задължително клавиатурата кабел да излиза от тук, може да излиза и от тази страна, и от тази страна, т.е. има такива улейчета отдолу. Добре, нека видим другите подсветки, заедно с преливащите се ефекти, за да видите така как изглежда, когато са извадени свичовете. Както казахме, кафяв е свича. Виждате кейкаповете. Черри, разбира се, може да си вземете всякакви, абсолютно всякакви, които искате. Както ви казах, клавиатурата, даже от SiemStorm ни дадоха едно копченце на SiemStorm, така че може да си смените, може да си направите каквото искате. И определено подсветката е доста добра. Може би поради тази причина и цената на клавиатурата не е толкова скъпа, колкото са хрома подсветките, но и същевременно не е пък и толкова ефтина, колкото са с обикновените подсветки. Така че SiemStorm са измислили някакви различни варианти, за да намерят различни ниши в пазара, за да предложат този продукт. Ами, това е клавиатурката. Сега се връщам отново при вас, за да ви кажа финалните си думи. Уважаеми зрители, това беше Quickfire XTI, новата механична клавиатура на SiemStorm, изработена с 3 различни модела свичове, червени, кафяви и сини. Това, което представихме за вас, беше серията с кафявите свичове, като по характеристика те са с поне 50 милиона натискания живот. Това, което ви казах по-рано, докато изваждах свичовете, т.е. докато изваждах кейкаповете на свичовете, е начина да може да прекарате кабела и от другите си страни на клавиатурата. Това е супер удобно, ако примерно тук имате нещо, което опира директно във вашето бюро.
Наистина добро решение от страна на CM Storm, а и това нещо изключително здраво държи кабела там, тъй като в предни модели на механичните клавиатури на CM Storm имаше едно колебание, дали кабела докато джиткаме или докато нещо се опъва няма да се извади, тук нямаме такъв проблем. Също така много ми хареса на пипане клавиатурата, пластмасата, от която е изработена, е изключително висококачествена. Самите кейкапове също са доста качествени, което е супер важно за мен, предполагам и за вас. И естествено, предвид механичната клавиатура, доста масивна е, около 1 кг и 100 грама тежи клавиатурата, което ще рече, че и благодарение на тези гумени кръчета, които има отдолу, тя доста масивно стои. Както виждате, тук клатя, микрофона се клати от бюрото, но клавиатурата не помръдва. Така че да, определено едно добро решение от страна на CM Storm. Ако ви е заинтересувала клавиатурата, обаче задължително препоръчвам преди да правите каквито и да било закупувания, да пробвате, да видите дали и на вас ви е удобно това, което си купувате, защото това все пак не е чак толкова ефтина техника. Ако ви харесват такива видеа и искате да виждате още в моя YouTube канал, не забравяйте да харесате видеото. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и CM Storm QuickFire XTI. Чао, чао!